Здравейте, аз съм Мишел Хекси, както виждате днес играме Gunner EO. Това е една игра, която намерих съвсем случайно в YouTube и играта много наподобява Agario и другите подобни игри. Както виждате обаче, ние имаме нещо като космически кораб и може да стреляме и да се стреляме, често казано, което е готино. Буст, имаме ли буст? Фак, оцелихаме. Това какво е? Телепорт. Добре, добре, добре. Защо? Кво ми сваля кръв? Хора, тук има нещо, което не ми е ясно. Нещо ми сваля... Ле-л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 е. You are killed by някакъв си майко. Мога да спамя добре. Дай-дай-дай-дай! Началото ще бъде доста мъчително. Да, тази кръв е моя, тази кръв е моя. А фак, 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 как? Добре! Хелп ап. Чиче, чиче, чиче. Скари се тука. Така. Направих първия си кил. Така, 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 така. То трябва да го убием. О, няма да се измъкнеш ти. Ау, няма да се измъкнеш ти. Ще преследвам, ако трябва до края на света. Не, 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 не. Хилт, хилт, хилт. Край, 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 край. Мале, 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 мале. Дали ще ме унищожат? Търся хилт тъп. Бързо, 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 бързо. Тук има дефен, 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 дефен. Газ, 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 газ. Няма карта, няма карта, това е малко гадно. Трепотирах се някъде, мале, трепотирах се някъде. Пълня бой. Щиче! Мале, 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 мале. Йес! Хелпътах се. Добре, добре, добре. О! Какво взех, бе? Откъде, откъде тия неща, бе? Яко! Ей, сега не трябва да умирам само. Фак, малко е бъгаво стрелянето, хора, но какво да се прави? Играта може да си намерите и вие да в интернет и да я пробвате. Мисля, че ще стане интересна. Тази колонка може би ми показва къде се намира то първия. Воу, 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 воу! Вече мога да стрелям някакви нови простоти. Някакво токсично. Ей, това е може би това преди, дето ме оцели с такова и после ми сваляше кръв. Това е токсично. Добре, на седмо място съм. Фак. Уби ме. Леле! Майко, майко, с тия портали съм много зле. Още не мога свикна. Само не мога да разбера кой от всичките ми е левела. Ох, не, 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 не ме засмуквай. Е топич, ето топич. Тоест двойното. Той е по-висок левел. И не мога да го оцеля, бе. А, не, той си взе хилта, фак. Обръща се, опитва се да ме смаже. Няма да му позволя, няма да му позволя. Обещавам, че няма да позволя. Така, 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 така. О, това много бавно зарежда. Добре, пукам, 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 пукам. Много е бърз, бе, да му се не види. Ма как си използва този буст, бе? Има някакъв буст, ама не знам как си използва. Ох, пич, нали знаеш, че ще следвам вечно? А да, не, тясно копче, бе. Те раздам. Оооо, фак, цели ме тук всичкото край. То приятел, сега ще ме убие. Трябва да го убия, за да се хелтъпна. Размазаме. Това не е никак лесо. Плюс, че като стреляш някакво с кулдаун стреля, не стреля веднага. Гейте. Фак. Не, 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 той с такива ще ми разби направо. Телепотирах се. Хелтъп! Йес! Надявах се обаче направо на това. Не. Оу, той пробива. Омага. Е, това е много шивано. Топич пробива. Ох, взех някакъв щит. Не мога да го целя, бе! То това нека още повече се бави. Спид буста взе. You killed. Добре, супер, някакво. Случайно го убихме. Тие са не знам дават ли ми... давам XP, добре.
Добре, добре, добре. Значи трябва да ги взимам. Аля, ако може така да не лагва или там каквото прави. Не, не! Просто трябва ми левел ъп, трябва ми левел ъп. Добре, дуал комбото съм вече. Пронизах го! Дабл кил! Е, това е. Изяж го, изяж го! Браво е! Само че не ти, аз трябваше да си го изям. Вече съм токсика. Освен да те оставя да изгния сега, а? Фак! Пронизаме! Аз го убих. С токсика обаче не. А, това е много шибано. Не си, не, много гадно хора. Просто някакво... Супер гадно е. А, токсик. Ехе, то ще ме убие това, бе. Сериозно ли? Ако левел ъпна, дали ще ме хилне много? Чакайте да видим. Събираме, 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 събираме. А, не, няма да ме убие. Но почти ще ме убие. Те не си на много кофти. Левел ъпнах. Е, сега, ще го убия този. А, той е с такова ли, бе? Аз мислях, че това... Не, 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 не ме пронизай. Щитче! За малко ме беше пронизал. Рън, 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 рън. Просто, просто, бързо трябва да левел отнеме, защото това оръжие... Нищо не мога да направим почти. Щитче. Опа, и сега ще стана втори левел. Ще извада двойното, е тако. Dual pistol air combo. Така. Трепортваме се. И... О, мале, ако го убия... Не! Не, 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 не се опитвай да ме пронижаш. Не се опитвай да ме пронижаш, защото ще те размажа. На мен тук пинга ми е много висок, не знам защо. То затова и лагва някакво такова. Ай, брат, къде си тръгнал с 101 лево пистолет, бе? 14-то място с 0 кила. Как, бе, не направих ли едно убийство поне? Я да се телепортам. Изненада! Леле, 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 бати, изненада. Добре, аз не го убих. You cute. Добре, преминаваме нататък. Вече сме трети левел. Станахме по-добри. Уш. Някой пише. Не мога да го цели... Фак, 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 фак. А, оцели го. Yes. Toxic power, са. Трябва само още няколко пъти да го плясна. Трябва само още няколко пъти да го плясна. А, ето го, той изгни вече. Той е изгни тотално. Обаче аз трябва сега... Юки от атака, супер. Трябва само да те докосна, брат. Само му стирате праса. Ааа! Не ти мен! Изгнивай сега. Чай малко да те попляскам. Защото с това само няма да умреш. А. Вече тия презаразих. Простотията. Е, предполагам вече умря. 100%. Добре. Кют. Щитче. Това ще бъде доста спорвана игра. Афка. Трябва да губя. Аз да взема кила. И пак не го взех. Оооо, бързо! Заразен съм. Пак, добре, килнах го и се хил тъпнах и вас якото. Но тоя левел много бавно ще го дигна. Което е тъпо. Чакайте. Трябва да вземам някакви точици, защото... Това уже нищо няма да направим. Става все по-трудно. Налесно на втори левел. Ай, то стана токсичен. Оцелихме се взаимно. Не, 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 не трябва да му цяло. Добре, добре, добре. Хел тъпна се, фак. Чойтър! Хи-хи-хи-хи-хи-хи-хи. Не ме бутай, ей. Не ме бутай. Бай-бай. О-о-о-о-о-о. Пак ли ме оцели, бе? Ужас, не.
това много кръв ще ми свали, бе. Хелта, супер. Така, плюс че чисти ефекта, прекрасно. Леле, какво става с тия сега, бе? Телефона ми чак сега. Реши да почне да ми докарва известия. Спит още. О, афка. Изи кил. Yes, бе! Хора ще стана четвърти лео. Вече съм ушало. О, мага, това е убивало. Rest in peace. И хора, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви хареса лайкът към да го харесате. Да оставите ми коментар и да се абонирате за моят канал. За да мислите всеки ден. Бори, чак сме, ще си ме следващия клип. Чао!